Още една премиера на щанда на Lexus. Convertible LC Concept. Автомобилът е дълъг 4 метра и 77 сантиметра, а двигателят е 5 литров бензинов V8 с максимална мощност 477 конски сили. Скоростната кутия е 8-степенна автоматична. И тъй като автомобилът е почти готов за серийно производство, нищо чудно още до края на годината той да допълни гамата на марката.